Вземете 3% отстъпка от Ardes BG с промокод PROMO3. Logitech G502 Hero е високопроизводителна геймърска мишка, създадена за играчи, които търсят изключителна прецизност, персонализация и комфорт. Снабдена с най-модерния сензор Hero 25K, програмируеми бутони, регулируеми тежести и RGB подсветка LightSync, тази мишка предлага всичко необходимо за върхова гейминг ефективност. Актуална цена към днешна дата може да проверите в нашия сайт IT-News.bg, като последвате линка в описанието на видеото. Hero разполага с най-новото поколение оптичен сензор Hero 25K, осигуряващ максимална точност и отзивчивост. Благодарение на обработката на кадри с ултрависока скорост, сензорът постига над 400 IPS в диапазон от 100 до 25600 dpi, без изглаждане, филтриране или хардуерно ускорение. Персонализирайте DPI настройките си с Logitech G Hub за пълен контрол над движението. Пълен контрол на върха на пръстите ви. 11 програмируеми бутона. Задайте персонализирани команди и макроси на 11-те бутона чрез Logitech G Hub. Запазете профилите си директно в мишката и ги използвайте навсякъде, без нужда от допълнителен софтуер. Бърза смяна на DPI. Превключвайте между до 5 DPI настройки с едно натискане на бутон. 3 светлинни индикатора ви показват текущата настройка. DPI Shift бутон. Бързо превключвайте между висока и ниска чувствителност за прецизно прицелване. Разположен удобно от лявата страна, бутонът може да бъде преназначен за друга функция в G Hub. Комфорт и персонализация, LightSync RGB подсветка. Настройте RGB осветлението с над 16,8 милиона цвята и синхронизирайте го с останалите ви Logitech G устройства. Регулируеми тежести. Персонализирайте теглото на мишката с до 5 допълнителни тежести, за да откриете идеалния баланс за вашия стил на игра. С Logitech G502 Hero получавате безкомпромисна гейминг ефективност, изключителна прецизност и широки възможности за персонализация. Готови ли сте да надминете лимитите си?